И здравейте хора, аз съм Крипър и си с мен Мирела и днес ще играем Minecraft Ultra Survival. Ще говориш ли ти или не? Да. Тя ще говори и аз съм детка. Ти защо си диамантена кирка? Откъде за кирките? Ами може би съм събрала дърво, направила си Няма как, защото кирките не се стакват, те се взимат по-отделно. Така че знам, че си го използвала от мода. Аз нямам мод. Като... Добре. What? Изхвърли ме от играта! Това е нечестно! Читаро! Ама изхвърлиха от играта. Аз так му влязах. Да, и аз. Лагове, бъгове от всекъде. Чай да спусна чудовищата до край. Добре, съм детка. Сега трябва да полетиш. Полети! Как? В небесата! Към небесата! Ти да ти правиш чудесата? Аз не мога да летя, дай ми някакво купче. Я не ме погребай. Що с камък ме затули, ма? Стига де! Значи помогна ли? Не. Живи и здрави съм тук. Но... Мишел. Стига де, затвори! Как да изляза тука? Ти къде си? Сега ще намираме път за да изляза. Идвай с мен. Ела бе, тук ми е пътя, ма! Сега си копала! Не, друг път, идвай. Тук ми е пътя. Няма друг път, айди. Аз по тук си сложа. Аз тук и ще виж къде е много готино място ще изляза. Ще пусна списъка за още деца. Ако можех да само скам пръстеници. Стига де, дайде! Дай ми де! Ще дам огни! Ще играем на Six Gun, само че да знам какво да трия за нея. Ами дай поне една кирка, ма! Да бе, да ти дам всичките 6 кирки, Аз ще ги дам. Не излизай, ма! Не ли си запуск? Помислихте за... Дядо Коледа! Аз съм много по-готин. Дядо Коледа убива, защото си прави каквото иска, може да си вземе всички играчки. Крипър! Бегай, затувай, Крипър! Кот червено! Толкова ли е Крипър! Хоп, хайде! Влизай бързо! Евакуация! Тихо, стой и стани! Аз се затулих! Излизай си! Крипи! Песента на разплатата! Аз всичко си изгубих! Ела, ма! Не излизай от тата, пък са там. Аз не излизам. Я виж, че съм своя прозорче. Идвай бързо. Откъде сега да изляза? Знам и тебе, знам. Паяк ли видях? Мисля, че да, знам. Аз имах работи, къде са ми дъртовете? Тук затулял ли си? Що па не па? Дай ми една и на мен. Вземи стак. Вземи стак. Не такава бе, синята. Да, знам. Я дай на мен. Да, му спреш да затулва. Няма затулва. И се казва запушване, не затулване, циганко. Манга. Циганка. Зомбиче, здрасти. Пе! Чай поне аз да взема месцето. Начи една. Накрай умрех. Аз па не мога да мърдам от тука. Дай ми една! Къде си? На майка си го гъз. Каква е майка къв гъзва? Така, тя използва код. Я виж на там къде да гледам аз.
Там къде гледам аз, бе? Оранжево е, знам. Чай, че това трябва да умре. Ау, нещо ме бие. Ау, изчадя, на ада. Изчадя на гъза. Ай сега, покука ти. Ти малък. Лапе, май се лапе. Лапе. Не дей да ми взимаш. Не дей да ми взимаш работите. Не дей да ми взимаш. Бързо в базата, влизай. Файер! Нямаме. Ой, къде си? За теб, бързо! Бързо в барлогата! Бързо в барлогата! Аз влязох в нея! Чао! Ти си точно зад мен! Аре, идвай, бе! Аз се чакам тук в барлогата. Е клипа. Ами вече 5. Ама той паяка, като го знам как си поплю. Я ми дай пак една, бе. Няма читваме само този епизод, защото ме мързи да игра с Блек. Хайде. Заминаха си. Да, заминаха си, сега ми дай една по-ошенка, бързо! Аз те ударих първия път. Мъндърфанкър! Майни са! Чакай да може един живот да го убия. Тук паяци! Ще ти помогна, аз... Скелет! Мамайко! Ела, виж ми буквите, аз съм пътен. Бе, я, тук! И не знам къде си ти. Мами, светни! С какво? Слайва? Де ти знам къде ще ме си. Ела. Ще ти взема една кирка. Какво стана? Умрях, какво стана? Ти имаш кол! Дай ми ги пипай! И ти ги пипам! Взех ти само някакви 6 камъка и ти ги врещам. Аз още ли съм невидим? Ти не видим, що? Ама не те бия! Бягай! Мале, крипъри, всичко! Биги! Биги, бе! А тъй! Виж колко скелета, но ти те пита, че има ни чудовища. Не, така ще бъде лесно и няма колко. Канги, бро! Къде ми е меча? У мене. Дай го. Защо, бе? Ти можеш да си вземеш по всяко време. Аз нямам мод. Аз ще взема пяска или камъка, или дърта, извиня. Влизаш в масата. Не, няма. Не, няма. Ау, има. Еми, взимам ти работите, бе. Взимай ги. Аз тук ще Ще си използвай мод, колко си искаш. Аз тук ще правя къща. Не прави си. Сигурен? Да. Окей. Ще покажа пред всички хора и ние ще видят колко си груба. Цял един абонат. Да, и това само. Цял един абонат ще види. Не си ти. Марти. Walling. Аз не мога летома. Аз ще направя стълба, не пипай нищо. Аз имам вълна, ти нямаш. Аз имам вълна, ти нямаш вълна. Защо няма сняг? Аз ти в снежен байл. Кой живее на тая горещина? Прасета, което виждам тук, овца, едно празно поле за къща и това е, бе. Ай, през стълба, ма. Айде, ма! Не си виждам стълбата. Ела, ще чупи това първо. Ще се кача по дърветата. Толкова е трудно. Да, толкова е трудно, защото ти знаеш... С кое се чупише дърво? Брадва. С кое? Тя не знае с кое се чупи дърво, знам. Отскоро е в Майнкрафт. Отскоро има преди от една година. Ей! Ай, как ще да вляза, бе? На. То. Ай, аз помагаш. Аз живея. Имаш 36 дървета, махаш ги нагоре. Помислих, че ще паднеш, бе. Дай ги нагоре, бе. Пах ти малката като турка. Сам, че проблема е. Две легла и един чест. Какво толкова? Абе, един чест няма да стигне за цял живот. Има долу. Какви къщи надолу? Защо 26, 25 вече? Най-по. 24, не!
Не, как да се кача? Не. Не, паднах, не. Ще качвам в YouTube. Ще качва, да си. Ма ти помагаш ли изобщо? Еми, паднах, аз не съм с теб като мод, аз не читвам. Аз не читвам. Абе, не читваш ти. Да, кой е трета? От мода? Да, ама ти претепства все пак, нали? Чита. Ти моно, айде. Ай. Това направим сега. Таван ще правя аз. Си изхъбя моите дървета и ще прави таван. Айде. Я ти браго да изгради, ме. Мирей! Чупи го този скапан таван. Добра, аз си щупя моите буквици. Не ми взимай онова дърво или пък взимай всичко. Не ми трябва. Аз ще го дам. Не искам да бъда с твоите читърски предмети. Ти само виж колко са убива. Аз поне използвам от нито да летя, да си помагам в играта, нито да пърдя. Не, оставя една дупка, бе. Ще оставям, не искам да махаш и тия излишните да. Ау! Лагна ми всичко, лагна. Ба! Колко красиво изглежда само. Нещата за вино. За да ги щупа по-лесно и не ми помагаш. Кой ще ма виж? Не, случвам се на края и ги махам. Няма, ще бъде в От тук ако чупи, няма чупи с друго. Чакай, че. Тука. Това много е дарско. Ей, читърко, чакай. Прилича на чаша за вино. И как очакваш според те да се кача аз? Ще чупя аз, не ме интересува. Има дупка там. Къде там, на морето? Не виждам дупчета. А тъй престъпала. Искаш да ти направя една дупка? На очите. Искаш ли аз да ти направя две дупки там, къде слънцето не огрява? Огрява, ако си гол. Ще видиш ти. Симона, не мога да удрям. Да, защото на креатив забрави ли? Креатив, гъза ти на креатив. Хайде, готово тъпата стълба. Лагам всичко. Не знам, че лагва, защото... Е така правя, гледай. Оп, хайде. Абе! Ама! Стой! Ще направиш друго, стой. Чакай! Не пипай! Чакай, имам работи, които искам да си запазя. Симона, що ми махна това? Сяде да знам. Тъпомир. Искаш ли сега да кача в YouTube? Дай ми го. Това ще бъде всичко. Той не да се да хареса, като палец нагоре.